Българския център за металообработка се отличаваме най-вече с възможността си да режеме тръби и профили. Направление, което много малко фирми в региона могат да предоставят. Работиме с всички профили и тръби с размер до 350 мм, като ключовото ни предимство е това, че може да произвеждаме готов детайл на 12 метра. Това ни позволява да изпълняваме мащабни конструкции с дълги носещи елементи, без необходимост от допълнителни сглобки. При нас дължината не е ограничение, а предимство, което отваря врата към по-ефективно проектиране и по-високо качество на крайния продукт. Паралелно с това разполагаме и с високопроизводително оборудване за рязане на ламарина с дебелина до 100 мм. Машината е с работна маса 16 на 3 метра, което ни позволява да обработваме голямо габаритни детайли, без нужда от последващо разделяне и допълнително напасване. Това гарантира точност, повтораемост и значително намаляване на производственото време. Комбинацията от рязане на дебела ламарина и дълги профили ни дава възможност за поемане на комплексни проекти. От единични детайли до сериозни големи метални конструкции. За нас технологията не е само цел. Тя е инструмент, който ни позволява да осигурим високо качество, гъвкавост и надежност. Именно това ни позволява да бъдем дългосрочен партньор на компании, които търсят капацитет, сигурност и реални производствени мощности.